И здравейте на всички, аз съм от 360 и днес сме синглплеер, така, в смисъл, дори без ботове. Да ви покажа някакво неща. Не, че съм про, обаче просто трябва да се покажа някакво неща. Ще ви покажа сега една обиколка на мапа на Dust2. Обиколка на мапа, но не целия. Само една, и през която ще правя всякакви смокове гранати, няма да ги обясня, после ще покажа още няколко, ще ги обясня всичките, после може да поговорим за aim, зависи колко е времето. И да, нека да започваме, ще кажа кои са мои после. Така, всъщност, като ръчно ще ги обяснявам. Значи, това е мой съвет, може би още хора го ползват, малко съм гърлото. Така, това е взимата флашка, отидете към някоя така врата, хоп, и влизате. Но в случай това тук не ни трябва, защото преди това трябва да правим смок, вър. Така, значи, този смок е мой. Едно, две, три. Ето тук трябва да сте. Тук. Застава така, е сега леко вдясно. На тази линия височина, ето тук, гордо е тук. Метате смока. Само да метате така. Хоп. И виждате, е там е смокнато. Тук тия пичовете са флашнати и всичко си имате. Тук е един смок. Е така. Хоп. Този малко. И пак се получи за снайперисти този смок. Тогава трябва да ударите просто е тази стена. Няма значение на къде и къде как ще ударите. Като ударите и смока пада тук и да. Минате през смок. От тук са един мой смок. Така да смокнете бомб сайда. Разбира се. Разбира се. Защото пак се получи, но не е точно това. И от тук плентата бомбата. Сте на същото място, където бяхте. Това е ръша, в смисъл обиколката, която иска да кажа. Така, сега ще се опитам да направя истински смок, в смисъл по-хубави. Този не се получи много. Може би ето там. Сериозно? Добре, ето. Пук. Да, ето сега вече се получи. Не, сега пък най-малко се получи. Това пада е тук някъде и сега ще ви покажа смок. Точно, истинския. Съвсем истинския, ако спрям. Така, трябва да са на втори прозорец, горе. Оп. Не знам нещо като. Толкова вече не смаква там. Така, добре, може би... What? Това беше интересно. Добре, тия фейлба система ще ги изрежа. Така. Та от тук сега. Ето така. Сега ще ви покажа истински, съвсем истински. Е от тук моя. Е така. Лук. Лук. Сега ще покажа. Е така. Хоп. Този не се получи много. Много, това цели уръбчето на смисъл. Ето това е. Ето. Разки. Не, пак не. Защо падаш? Ето тук някъде. Мятате. Да, сигурност не е там. Ето тук някъде. Мятате. Ето тук някъде. Мятате. И имате перфектни смок.
Та да. Ето. Хоп. Ах, къде там бе? Ужас. Ужас, просто ужас. Хоп. Ето. Ей, веднъж. Не. Или да, не. Да. И ето го. И получавате перфектно смолкът бомсайт. Може да пранкате, може и да нинжинете, ако сте такъв. Дефюзър ще я да кажа. Ако сте контрол. Та, значи от вътрешната страна на тия природи до някакво стреляване. Всъщност. Мерси за ремонта, да, много хубаво, ще се чувам перфектно. Та, значи, ето от вътрешната страна, втория, третия прозорец, няма значение, просто мятате. Ах, не там. Но, о, също се получава още по-добре. Та да, тук някъде и той пада тук на перфектно на бомсайда. Та, сега ти ги обясних сега за едва е ръпче тук. Което Индия е постоянно го бъркам. Винаги. Кога този не е мой. Много е полезен обаче. И вече ще гърми на две места. Така винаги е бъдната така. Спокойно. И тия хора, които правят ремонт. Да. Сега, значи. Трябва на целите ръбчето, просто трябва да го упражняте. И също става, ако искате да нинжите отново. Смок. Хоп, само ще да не падне, да падна. Разбира се, че падне. Това са същото обикновено в ингейм. Ето сега ще стана. Не, няма става. Та да, славахте. Би трябва да ставам. Хоп. Тие там ги таковате. Така. Хоп, като да е чисос. Така. Така, сега. Но тук ако сте контра. Няколко неща. Базика се. Смисъл става, да. Нали обикновено смолка така, така няма значение. Може смолка те е така, това не е много важно. Тук за бомбсайт бутлин един, който аз лично не го ползвам. Аз не го ползвам този смок. Ето тук. Той не е и мой. Така. Тук, на тази линия на вратата. На върха на това там. Там, което се казва. Хоп, мятате и би трябвало да смокнете. Не, обаче на мен никой не ми смока. Да, ето видите. Видите, че не става. Аз не го ми мога и затова не го и ползвам. Така, някакви други смолкове и гранати се сетиме. Може смолките е така. Не така, със сигурност не така. Със сигурност не така. Може смолките е така. И е така, може смолките. Така, от тук какво можете да направите смок, който доста често го ползвам. Е така, това е на втори смока. Тук ще оцелихме си един смок. И от тук пърца. Обикновено като мятате смок така, може и няма значение къде, ако е на вратите, нали така, метнете един от тези флашове, хоп, влизате и ги сосите. Така. Да, това е моят съвет. Да, не. Вече ви казах. Така. Хоп. Малко изпреварих дори това.
Тук мога да направите така предполага. Не така. Все още не така. Се самоубият. Ето така. Тук мога ги насосите. Тук е топич. Тук мога да насосите. И да. За друго не се сещам. Може би сега да поговорим леко за Aim. А, да, на Bombsite Bitcoin показах нещо. Сега ще ви покажа. Всъщност доста малко има там. Сега ще ви покажа пак ръбчета. Ето тук. Оп. Пук. Не. Забравяйте какво съм говорил. Значи, ако сте като контра или като терор, ако сте плентали бомба или сте завладяли просто бито. Да предполагам, че сте плентали бомба, както де. Е тук, е така фалъчето мятате един смок. Може да станете е тук, къде не знам. И да ги насосите. Как идват. Така, са за това, което говорих е тук, не е тук. Ами е така. Не е така. Ами е така. Така. Ти. Виж. Така и ето го. Май. Да, не знам, тук за бито. Честно ми кажа, не ги ползвам. Не знам много, но пък може да смогнете. Това е перфектен смок, е така, пада тук. И смоките самата тук. Тук, паднете. Може да си метнете един смок. Да се опитате да нижнете дефузен, да нижнете вашата бомба. Да. Тук може да се качите горе. Та да. Сега да поговорим малко за Aim. За Aim. И за... Да, за Aim. Цяло. Какво е има? Това е къде стреляте. И нарочно съм взел АК-то, защото АК-то може би деца. Сега ще хода. Да. Сега ще скачам. Но не знам къде отиде. Така, ето, ако застанете на някаква стена, и пак се чуят някакви шуми. Станете на някаква стена. Е, примерно тук. Така, не тук, не тук, е тук. Примерно да е тук. И задържате просто копчето и е така стрелят. Вот, да. Така. И е така стрелят. Видите, че се получава нещо като огледална седмица. Та това е отката на АК-то има. И сега, това ви е целта. Да кажем е тук пара патрон и трябва всичките, почти всичките, аз дори не мога, да ги пак да са ви тук. Пак като задържате, не като правите примерно, защото на хора правят така. И това е полезно, целите са в една точка, обаче въпросът е, че може да не ви стигне. Затова ще правим ето тази седмица, огледална седмица, наобратно. Какво ще рече това? Че от тук, ако искаме да се целим, ще идем надолу, след това виждате, че отива наляво, ние ще идем надясно. След това виждате, че отива надясно, ние ще идем наляво, след това пак наляво и затова ние пак ще идем надясно. Но да, общо взето това наобратно и ще се получи нещо такова. Виждате, ето в една точка, горе-долу. Да, ето само мога да го покажа там. Не мога да го покажа там. Сега ще го бъде. Е там. Няма че. Това е относно има, мога да направите на всички оръжия. Нали, да не са пистолети. После ще пробвам с някакви друго оръжие. Сега за да говорим за... DPI или... Не DPI, извинете, е сензативите. Сензативито... Така, правят ужасен ремонт, затова ще викам. Значи, сензативито... Как ти да е?
Та това е как ви се движи мишката, с каква скорост. На мен е 5,37, доколкото помня. И какво да правите, за да разберете кое ви е най-удобно, как ви е най-удобно, кой е сензитивите. Тън, да кажем, да станете така някое доста оградено място, така приемно. И така, почвате, да кажем така, оп, оп. Я се обърнете на тук, сега на тук, сега на там, сега да кажем е на там, сега на тук, сега на тук, сега на тук, е на тук. Та целта ми е да се обръщате просто много бързо. И в смисъл не бързо, ми да реагирате, да отселвате и такива неща. И да кажем, защото примерно стреляте някой там или стреляте някой там и дойде някой тук и го стрелвате. И той е. Та това е целта на това упражнение. И пробвайте с различни сензативитета. Чайте, че ги бъркам. И с което ви е най-удобно, с това играйте. Това би ви казал. Така. Уп. Попваш. Да, имам още някакво неща, които не съм ви показал, колкото. Оп. Така. Също покажа. Ето тук. Още малко. Така. Примерно да кажем, че ви от там. Единия смисъл много да ви идват. Единия вариант е да направите той поп-флаш. А други вариант в случай, че бягате, но направите е така. Бягате. И някъде е така. Хоп. Хоп. И може да се скриете е тук. И... Така е, че ви го показах това. Така. Хоп. Как да подсъкате ето пича, ако така не са плентнали, ето пича тука, който винаги кемпи. Ами единия начин е взимате флашка. Хоп. Флашвате го и от тука го насосвате. Така. Просто го сосвате. Сос и да. Момент, една флашка така за здраве. За здраве. Хоп. И плента. И дефюзата. Не плентата. Може да нинджите в началото. Това означава да направите така, примерно. Да изчакате като плентат бомбата. Те идват нато, не ви виждат, защото сте смолка. Плентат бомбата, те не ви виждат още. Смолка свърша. Излизат от смолка тайничко. И тук е. След като се махне смолка, идат тук. Някаката флашка и дефюзът. Така се дефюза. Тук. И тогава това беше горе-долу. Ако някакви въпроси и глупости имате, и мога ми кажете като коментар, няма да е лошо. Може да се упражнявате и така на... такова. Най-добре се... Дали сте овладяли... Това оръжието най-добре се разпознава, ако идете на някой корнер, на някой ъгъл така. И почвате. Така. Оп. И виждате, тук тия деца са и по-хубави. Виждате, аз доста отклоних, не леко, доста. Ето така. Така. Този път е по-добре, виждате, че са по-равни. Та-да. Да, и нещо, което... Ви препоръчвам да направите като тренировка още е да кажем с пистолетчик на фра, аката просто. Ако видят някой, да кажем, стрелете тук някакъв пич, да бивете го и тук отзад някакъв ви стреля да ви бивете и него. Да кажем, ето е, че то почнете, ето че почти сте го били някакъв отзад, виждате, че ви стреля. Убивате го, хоп-хоп и насосвате и това. Това също трябва да се упражнява, да кажем така. Оп. Именно. Друго нещо, да кажем, може би е така. Ето тук някой, оп. Та видите някой. Тук на акато, виждате така стрелят. Не искам и да стрелям точно. Така,
нещо лошо на като да кажем. Има двама, един ето тук и другия е тук, просто по-назад. Или пет, така, не знам. Така, и какво бихте направили? Вие бихте направили е така. Както се целите така и след това ще бихте продължили. Обаче като продължите, гледайте какво става. Затова, когато сте сега като приемо, зависи какъв откат, нали? А като най-големия би изстрелян откат и почвате е така. Трябва да го направите ето така. Хоп, убивате го и просто не продължавате. Може и за секунда, може да не се скривате. Просто както се цепили тоя, спирате, цепите тоя. Защото така ви се рестартира това. Откато, ето вижте. Правяме така. И тук, ето видите, че наново почва. Това е за това. Просто... Хоп. Хоп. И целите в една точка. И така всъщност е хубаво, защото не трябва да правите ето така. Ами... Просто само е така. Хоп, убивате, хоп, убивате, хоп, убивате, хоп, убивате, хоп, убивате, хоп, убивате. Та да. Може да се упражнявате да кажем склони. Хоп, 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 хоп. Да, добре, да клякате сега, когато сте. Но напред, така флаш, само че... Така... Падна добре. Ето във флаш мога да направите. Хоп. Хоп. Пак ли падна? Да, пак горе падна. Целта е да падна долу, всъщност. Може би още по-долу. Ето сега стана наистина. Избързах на смолка. Така... Това значи... Така мога по-надолу и така да го метнете. Хоп. Хоп. Тук мога да се спре. Ето пича тук да се скрил. И надявам се да ви харесал, извинявам се за шума. О, да, че не ви показах една флашка, много яка флашка. Да кажем, че ръщата тая към бъто, просто ръшвате и правите е така. Не правите така в никакъв случай. Та правите е така. Ох, леле. Толкова ли пъстам загубен. Да, дори не мога тук се кача. И да правите ето това. Али, с вашката. Тичате тука. Хоп. И там. Ди смок, флашвате. Прожавате на тука. Правите ето така. Близате. Сосате. Тук. Тук, виждате, е тук, там един го убивате, смолквате се и нинджвате. Та да. Аз бях ходите, те ще се благодаря, че гледахте. Много ви благодаря. Не знам кой още ме гледа. Обаче ме гледат. Този смолк ме интересен. Така. А, да. И още нещо. Мой съвет. Сега ще трябва да изчакаме това смок. Умри смок. Да кажем, че идват от... Не просто сте плантали на Б. Най-кратко казвам. Плантали сте на Б. Да. И да кажем, че идват от там. И просто е тук на кашона. Правите я така. Да виждате, че шумите всъщност падат от тук някъде. Така, и от тук някой кодо е тррр и просто го убият. Така, мисля, че ви се вижда малко главата, когато сте от тук. Но не клякайте в никакъв случай, защото тогава просто виждате, че не става. Тилате там по шумите. И затова е така хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 после му избият. Или просто да метнете тук. Ще е всъщност добре, ако метнете тук един смок, преди да сте го метнали. Преди сте го метнали, да намерите къде е мястото. И да отстрелят.
Значи не съм лъцар. Та, сега ще видим. Така. Също така е доста добре, както ви показах този смок тук. Смоквате, намирате си мястото и почвате. И също гледайте какво сте ми направили. Там сте ми насосали май. Това беше за клипа. Благодаря ви, че гледахте за 100-тен път, казвам май. И да, ще се видим скоро. Чао.